Здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм СС и днеска продължаваме нашото четвърти епизод на Ultra Survival. Днеска ви обещах, че ще днеска ви казах, че ще обзавеждаме тази къща. След това сега ще вземем дърва, но няма точно такова. Чакайте малко. 1, 2, 3. Аз съм 4. Ще си направя една брадва. Така, но мен ма кефи, но когато гледах кефи как се прави, това ми заприличаха на очила. Където съм го направил, ще да отида в овцете. Овците. Тя ми е дървче. Не знам. Може да направи нещо друго, защото ще е малък клип, ако така съм чул да завеждам. Но ще обзаведа къщичката да стане хубавка. Може би, ако... не, аз имам така, че няма. То ми трябва за... Да. Пържолата вътре ли е, бах? Това никога не ми се случва. Дай да се... заям. Ще направя един крафтинг. Едно дървче. Мислих, че ми излезе пръсето оттам. Okay. Да влезне в къщата. Сложим, тук ще сложа още един крафтинг тейбъл. Но две ще сложа още. Тя ще направя 1, 2. Едно. Тук ще го направя цък. Няма да е в крафтинга. Ще е в... Чакайте сега ще взема. Ще направя нещо като каминга. Нещо като камина. Къде е това? Ще има само едно купче. Не знам, може да не. Ще сложа... 3 може да стане. Ако имам точно. Да, ще стигнат, ако направя така и тук ще сложа печки. Окей. Три печки. Правим толкова. 2, 3. Сега съм за 4 печки. Някой път много лаги сервера. 2, 3.
Не. То сега тук ще сложи диаманти. Това ще оставим. Само пожали, ще оставим на тия. Това ще сложи. Това е за други части. Колко минути са? Окей. Още малко. Тук са диамантите. Тайна копче. Обзаведахме къщата, тя като е маничка. Се обзавежда, ще си взема това. Така. Окей. Ще взема дините. Забравя съм ги. What the fuck? Тридесет 49, 51. Така. Какво да направя за колко минути? Ще да видя за края. Ще направя краите. Какво да взема? Чакайте малко хора. Къде е това? Не е тук. Е тук. Ще взема 2 и ще изпека 4 картофа. 1, 2, 3, 4. Спичайте. Така, ти не трябваш. Стига си бягал. Ей. Окей. Тъпо. Трябва ми още. За един бокшелф. Еми, не знам. Съжалявам, че ще е толкова малък епизода, хора, но аз ви казах в минали епизод, че ще направя градината, къщата. И другия епизод ще направя така. Ще направя ето така.
Тая къща, до там, до там, до там и да. Това беше всичко от мен. Абонирайте се, дайте лайк нагоре и чао. До следващият епизод 5. Пети утре Survival. Чао. Абонирайте се.